След като сме изплели нужната дължина за тази възглавница, следва да образуваме кълъвката. При мен се получиха 67 реда, а сега ще започна с оформянето на кълъвката. За целта ще свържем с обикновени бримки, ето тази и тази страна. Слагам куката в първата бримка и момент само, този конец ще се опитам да го заплетем и изплитам ето така една бримка. Завъртам и тъй като вече съм съединила първите бримки, трябва да изплета в втората. Оставям конецът, ето този от началният синджир, да остане вътре, за да го вплета. И така плета обикновени бримки до края на реда. Като вплитам, повтарям, вплитам конеца в бримките. И до края. 31, 32, 33, 34 и тази последната, извинявам се, малко по-трудно става, 34. Ето, така. Сега набирам две въздушни и отново в същата бримка правя една бримка. Ето в тази същата правя една. От тази страна на кълъвката отново затваряме с обикновени бримки. Така, 31. И 2. И последната 33. Ето така изглежда от тази страна затворена кълъвката. Сега набирам 3 въздушни. Ще изплета ето такава кадрица и завъртам. Набирам 2 стълба с една наметка в същата бримка. 1, 2. След което в следващата правя един полустълб с наметка. 1. В третата плета просто бримка. В четвъртата бримка. В петата полустълб с една наметка. В шестата имаме 3 стълба с по една наметка. 1, 2 в същата бримка, втория и третия в същата бримка. В седмата бримка имаме един полустълб с една наметка, а в осмата отново просто бримка. И ще се получи ето така, както е при одеялото. Повтарям пак. Бримка в първата. Втората е полустълб с една наметка. Третата са 3 стълба с една наметка. 1, втори, трети в една и същата бримка. Следва полустълб с една наметка и отново бримка. Така редуваме тук до двете въздушни. Стигнала съм до края и показвам. 3 стълба с една наметка в обща бримка, един полустълб с наметка в следващата и бримка. Стигнали сме до двете въздушни. Тук обаче малко ще променим, за да стане красив ъгъла. Ще изплета една бримка под двете въздушни и две въздушни. Намятам втори стълб с една наметка, трети стълб с една наметка, една въздушна, в същата бримка един стълб с една наметка, втори стълб с една наметка и трети стълб с една наметка. След което
Ще си изплетем просто бримка, както беше ето тук. И ще продължим с един полустълб с една наметка. 3 стълба с една наметка в обща бримка. 1, 2, 3. Отново полустълб с една наметка и бримка. Бримка, полустълб с една наметка, 3 стълба с една наметка в обща бримка. 1, 2, 3. Един полустълб с една наметка, една бримка. Ето така продължава да се образува кадричката на възглавницата. Така продължаваме до края. Ако видеото ви харесва, поставете един лайк, а за да разберете какво следва, може да се абонирате за канала ми и да активирате камбанката. Благодаря ви!